Здравейте! Днес искам да ви покажа един нов модел на мека мебел, изложен в нашия магазин. Модел Base се казва. Диванът е с доста прибран размер от 2,55 на 1,77 и мисля, че за този размер доста оптимално може да се използва пространството за сядане. След малко ще ви покажа и как става на легло, като размера на леглото е с дължина 2,12 на 1,45. При този модел сега ще ви покажа как става функцията за легло. Много лесно става. Така. Тази част пада. Тук може да ползвате и малка ракла и така може да го използвате като легло. Друго нещо, което бих искала да покажа към този модел, са дамаските, от които може да избирате. Те са толкова много, че в това кратко видео няма да мога да ги покажа всички. Много са различни като текстури, като цветове. Виждате, че всеки вариант, който може да изберете, разполага и с много други цветове. Диванът е полски. Както знаете, ние предлагаме на няколко полски фирми мека мебел. И искам да обърна още веднъж внимание на невероятно богатия избор на цветове, от които може да избирате. Даже бих казала, че това понякога затруднява малко нашите клиенти, защото избора наистина е много голям, но съм сигурна, че тук всеки ще може да избере модела на дамаска, текстурата и цвета, който да му харесва. Също искам да ви кажа, че този модел може да го изберете и като трисет, само като канапе, без ъгъл.